Здравейте и добре дошли в каналът ми. Някой ме помоли да направя видео за вечерен летен грим, но аз вече имах идеята да направя това видео, в което ще ви покажа как да трансформирате гримът си от дневен към вечерен в няколко съвсем бързи и лесни стъпки, ако ви се налага след ден, в който сте се разхождали, разпускали сте някъде навън, а защо не и след ден в офиса, разбира се. Ако след това ви се наложи някъде да отидете на вечеря, на парти, на коктейл или където и да е, надявам се, че видеото ще ви бъде интересно. Приятно гледане! Започваме, разбира се, с фондютен и бюти блендер. Използвам фондютена на MAC Studio Fix Fluid в цвят NC25. Продължаваме с коректор, за да прикрием тъмните кръгове. Използвам Naked Skin на Urban Decay и отново преливам с бюти блендер. И тъй като дори през деня обичам основата ми да е перфектна, нанасям от любимата ми безцветна пудра на Bourjois, с която правя техниката бейкинг, за да може коректора под очите ми да не се събира по сгъвките и тънките линии. И вече е време за вежди. Нанасям от любимият ми в момента най-нов продукт на Benefit Cabral. Моят цвят е номер 5, ако сте се чудили. След това с четката от Essence за вежди разресваме. И този стик отново от Essence използваме вместо база за сенки. Любимите ми сенки в момента са тези от Kiko Cosmetics. Разкошен цвят са, но единственият проблем е, че не са достатъчно пигментирани и трябва да сложа доста слоеве, за да се получи плътен цвят. За сгъвката на окото напоследък смесвам този светло-кафяв цвят с прасковеният от същата палитра и става страхотно и много нежно. Хайлайта под веждата не се е променил и все още е цветът бъв от палитрата на Lorac. Преди да преминем към долния клепач, разбира се, почистваме остатъка от пудрата под очите с тази четка от Lollipop Cosmetics. За долния клепач избирам, разбира се, любимият ми цвят какао от същата палитра. Извивам миглите си и първо нанасям Roller Lash от Benefit, а след това разресвам с Daya Real. Няма почти нищо останало в нея, но четката е невероятна и разделя миглите по страхотен начин. Напоследък в горещите летни дни изобщо не ми се занимава с контуриране и бронзъри и ружове, затова просто взимам от този блестящ бронзър на Too Faced, който ми дава и блясък и същевременно с това контурира по съвсем лек начин лицето и му придава цвят. За устните, разбира се, използвам любимият ми молив от Revlon в цвят маув и матовото червило на NYX в цвят Токио. И сме готови да се отправим към днешните приключения, каквито и да са те. Аз лично отидох на разходка в мола и исках да ви покажа тоалета, който съм подбрала. Блузата ми е изпратена от един нов за мен сайт, казва се Romwe, надявам се, че така се произнася правилно. Избрах точно нея, защото е страшно актуална за сезона, много свеж принт, съчетава се с много неща и е подходяща за всякакви места. Можете да излезете на разходка с нея, да отидете на кино или където пожелаете. Не знам за вас, но за лятно парти вечерта аз лично обичам нещо леко и удобно, затова си избрах този гащеризон, който също е в много красив принт и стои много сладко, много е удобен и когато му сложите подходящи аксесуари, изглежда страхотно. Ако основата ви все още изглежда добре, това е супер, значи сте се представили добре още сутринта. Можете да преминете директно към очите. Аз ще нанеса този тъмно кафяв цвят в външния ъгъл на окото.
Просто за да придам повече яснота и очертания на очите и за да придам дълбочина на погледа, в най-долната част на сгъвката на окото ще нанеса този тъмно-червен цвят. И след това с четката, която сме използвали сутринта, с прасковения цвят, просто ще мина отгоре, за да прелея по-добре. За да дадем и на долния клепач ясни очертания, ще смеся тъмно-кафяво и тъмно-червеният цвят и ще ги нанеса. Ако отивате на някакво голямо парти, можете, разбира се, да сложите очна линия, изкуствени мигли, но аз лично предпочитам да ги пропусна. И да премина директно към хайлайт във вътрешния ъгъл на окото с Mary Luminizer. Може би ще има снимки на това вечерно парти, затова е хубаво да придадем малко очертания и на лицето си. Затова с тази четка от Lollipop Cosmetics и контуриращата пудра на Kat Von D ще контурирам съвсем леко скулите си и след това ще нанеса от ружа на Hourglass, който има много красив блестящ завършек и на снимки ще изглежда страхотно. Няма как да забравим и за любимият ни хайлайтер, който също е задължителен за едно лятно парти. Любимият ми глант за устни е този от Marc Jacobs. Нанасяме го и сме готови за поредните приключения. И това беше видеото. Надявам се, че сте се забавлявали и ви е харесало. Ако е така, можете да го харесате и да го споделите с приятелите си. Абонирайте се за каналът ми, последвайте ме в Instagram, в Snapchat, качвам интересни неща. Това от мен за сега, ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки! Здравейте и добре дошли в каналът ми. Много от вас искаха да видят видео какво ям през деня.